Уважаеми дами и господа, уважаеми Нагаки Сенсей, уважаеми Христо Михайлов Сенсей, радвам се на този срещен, когато българската духовност среща една японска духовност, която е старала традиция и наследството, което е не само спорт, а в него има принципи, има история вече, имаме нещо, на което може да се позовем, което ние разпознаваме като добродетели на човечеството, общо национални и общо световни добродетели. Радваме се на тези срещи, защото те са възпоменателни, когато започва една нова епоха. Мога да ви кажа, че от другата седмица се надяваме, че вече айкидо ще стане като официален спорт в спортна, национална спортна академия Васил Левски. Така че това е един хубав повод, за да потърсим коренната система, откъде започва айкидо и какви са неговите принципи, на които днес ние се позоваваме. Интересна съпоставка може да направим с паневритмията, защото спортна академия единствено айкидо и паневритмия не са със състезателен характер. Това са методи, които позволяват на човека да се самовъзпитава, самонаблюдава и ако има нещо, с което да се бори, това е неговото негативно собствено проявление, негативите вътре в човека. Така че, когато се обърнем нещо надолу, навътре, в себе си, в нашето свръхсъзнание, осветиме по-точно със свръхсъзнанието си, нашето подсъзнание, ние виждаме нашите недъзи, нашите проблеми, нашите мании, фобии, отрицателни си черти. Един спорт, който е изкован върху нещо, което представлява духовна традиция, има послание, което остава в историята и дава тези напъствия на човека, как да развива своите добри черти, това вече е достатъчно съзидателно и градивно. В сакралната архитектура на човека има определени закони, по които той се движи. Всички ние сме подвластни на тях, независимо дали ги познаваме или не. Тези сили са толкова силни, че понякога път ние не разбираме защо и как един човек може да се пребори с толкова много врагове отвън. Но вярвам, че той първо е преборил враговете вътре в себе си. Така че през всичките тези години, когато айкидо се е проявявал в широкия спектър на неговите учения, семинари, срещи, и посланието, което дава към човечеството, всъщност ние откриваме това, което трябва да намерим вътре дълбоко в себе си. Искам да дам думата на Христо Михайлов Сенсей, с който през годините сме успели да проработим заедно в различни теми, в различни направления. И той да ни разкаже това, как е започнало всичко в България. Помня, че при няколко години имаше 30 години на айкидо в България. Тогава присъстваха около 450 състезатели, може би от 20 няколко държави. Това беше една голяма, красива, много хубава среща, която беше като един празник на духа. Христо, заповядайте. Добър вечер на всички, които посетиха това събитие. И Нагаки Сенсей да поздравя Андрей, Галя, двигателите на това събитие, което е, искам да кажа, че президента на Федерацията Фана Йорко също присъства тук друга. Защо правим тази среща? Нагаки Сенсей е човек, който вече близо 60 години, на не повече, 63 години мисля, че практикува айкидо и практикува айкидо в люлката, в извора на самото айкидо, там където е храм. В момента той е състезател. В момента той е всъщност директора на храма, директора на доджото, което е на 8-7. Той е един от малкото останали живи ученици на 8-7. Всъщност България е посещавана само от двама ученика на 8-7 през всички тези години на айкидо. Това е Исуяма Сенсей и Нагаки Сенсей. Исуяма Сенсей вече има здравословни проблеми и много е възрастен. Не посещава България, но пък ние ходим там да се учим от него. За наша голяма радост и Нагаки Сенсей посещава България и това е невероятна светлина за ученици на айкидо. Защо двамата, двете структури правим общо събиране, обща среща? Първо, това не е първата ни обща задача, която решаваме и изпълняваме. Ние направихме камбаната на Федерацията заедно с Бялото братство в Ивама, заедно с подкрепата на нашите учители в Ивама, които са. Имаме доста срещи, които сме
Бале, с Галя, с Андрей. Аз се обърнах към духовността на Бялото братство и това, което Петър Тънов е създал и е начертал като линия, може би представяше до 1000 години на човечеството, които трябва да развият своята дисотерика, защото намерихме коренна връзка между духовността на Айкидо и духовността на Бялото братство. А ние сме си родени тук и това си е нашето родно присъствие на енергия. Ние живеем в Орфеевата зона и няма да обяснявам на много хора от вас какво става, защото вие също се запознати, да не губим време. И търсиме корените на създаването на самото изкуство като духовност. Вече като бойна изява, като изява на движението, е ясно, че това е възоснова на древните самурайски стилове, които са създадени в Япония. Но Айкидо се къса коренно от всичко останало, като бойно изкуство на земята. Идеите на Айкидо не са тези, които са в другите стилове, да победиш един противник. Това е първото бойно изкуство, което се говори за любов в широк аспект. И идеята на Айкидо не да поразяваш хора, а да еволюираш ти самия, въз основа на тези бойни техники, които са доста хармонично поставени. И ми мога да кажа, че движението на Айкидо е спирала, което всъщност повтаря движението на Вселената. Не знам дали знаете, Вселената, чистото тяло е сфера, всички планети, Слънца и така нататък да се стримят към сфера, а движенията на планетите откъмто тези звезди заради гравитацията са елипси или кръгове, но всъщност това не са елипси или кръгове, тъй като Вселената се разширява. Значи, ако тук имаме Слънцето и планетата Земя обикаля в такава орбита, то при разширяването Слънцето се придвижва все повече и повече нататък. А какво става с орбитата? Погледнете. Получава се спирала. Това е великото, което Осен се е създавал в техниките на Айкидо. Той създава движението на тези самурайски стилове и ги хармонизира с Вселената. Той създава Айкидо, за да бъдем едно с Вселената. И нашите движения в Айкидо цяло са хармонични с тези на Вселената. Тези, които се занимават с гравитационни полета, с квантова физика, с торсионни полета, биха си представили по-сериозно нещата, защото всяко движение в Айкидо е спирала и кръг, което всяко движение създава торсионно поле. Чистото Айкидо са чисти спирали, които хармонират с Вселената. Бялото братство е Йомото Шинтокио, което се води от Нисабуро Дивучи, имат стари традиции в общуването. Това не са тези срещи, които правим сега. Даже тук нямаме директен представител на Омото, а имаме представител, който е директен на Айкидо. Т.е. следствие Омото се е създава духовността на това бойно изкуство Айкидо. Ние все още изследваме всичко това, което е станало преди години. Имало е причина то да бъде събрано. Просто и на територията на България, и на територията на Япония, в тези години тези две структури са много гонени и много така подтискани. Сега вече се промениха нещата. Слава на Вселената и вече са доста отворени нещата. Вече може спокойно да говорим и да общуваме с хората във връзка с тази духовност и да градим себе си. В началото на миналия век се прави една голяма среща. Есперантистите в село в основата на тези срещи, тъй като тогава есперанто е бил общия език за общуване. Три основни структури, белите брата на Германия, на Бялото братство, на България, Мото, Шинтокио, са водещи, те се събират и може би начертават на следващите 1000 години развитието на духовността, където тя се преражда на 1000 години. И срещите с Омото Шинто и Бялото братство са въз основа на
Петър Пампоров основно, който води нещата и който принася в голяма степен познанието и в Умото Шинто. И Умото Шинто връща познанието тук. Той е ставал и в духовен домен, в основа на което се гражда доста неща, а айкидо е един продукт на това, което е било. Защо? Защото Унисабуро Динхучи е духовният учител на Осенсей, който го променя. Осенсей е създател на айкидо. Той е бил невероятен самурай с невероятни качества, най-признатия самурай в ниво за годините, в които той е живял. Боец. И тогава се среща с Унисабуро Динхучи, известно време учи при него, той става негов ученик. И първото даже доджо, което създава е на територията на Умото. Там. Там получава своите идеи за създаването на айкидо, той се хармонизира с Вселената и става нещо друго. И затова той се отделя от общите бойни изкуства на Япония и създава айкидо в този момент. Това, например, го видях с миналия път, когато бяхме на конгреса в Токио на световното айкидо. Бившият министър-председател на Япония, един от бившите министър-председател на Япония, се оказа, че практикува при 80, той излезе пред всички, там бяхме 2000 човека на срещата, и разказа случки. И тогава той каза, 80 е бил на най-високо ниво, много по-високо ниво от Уаяма Сенсей, който създава Кьокушин Кай Карате и други големи майстори. И изчезва в един момент. Те отиват при него, правят делегация, му казват, върни се при нас, ни пак ще те признаем за най-добрия, най-високия, който си, най-качествената техника. Той обаче не обръща внимание, продължава да развива айкидо именно в Ивала. В момента доджото на 80 се казва Ибараки Шибо доджо, което значи, че филиал на главната квартира, но там е и храма. Единствения храм в света, Айкиджинджен, който 80 построява, се намира в Ивала. И съседила на този път е в момента и Нагаки Сенсей, един невероятен учител, невероятен светъл човек, който днес към ни на гости и ще сподели няколко неща. Тук не можем да кажем всичко това, за което говорихме. Просто ще забием едно знаменце така в картата на историята, че нещо се случи и започваме и го предвиждаме още и по-нататък. Така че предлагам да дадем думата на Нагаки Сенсей. Да сподели за духовността нещо, като духовността на айкидо, за своя учител, като един от малкото живи хора, които имат допирни точки и са имали допирни точки с този светъл човек. Хай ми, аз съм Гон Пан Ла. Добър вечер на всички. Това е една кихай во Чалдай Шимахите. Аригато гозаймас. Много се радвам, че ми беше отредена тази възможност. Айкидо во Четири пъта, чето те агите и тази маска. Моля всички, които практикувате айкидо, да вдигнат ръка. О, скои! Аригато гозаймас. Много, колко сте много, благодаря ви много. Ма за това се да дико се окажи вас. Първо искам да се представя накратко. Ваташи ва Инагаки Шигеби то мош маште, 73 сай ни нарим вас. Казвам се Шигеби Инагаки и ще стана на 73 години. Айкидо ва хажимета но га 12 сай на токи дешта. Започнах да практикувам айкидо на 12 години. その時、王先生は74歳ぐらいだったと思います。по това време王先生беше на 70, мисля, че беше на 74 години。亡くなるまで10年間、王先生から指導を受けました。преди да се спомине, тренирах при него около 10 години。王先生のこの85年間の歴史の中で、一つは北海道の開拓団で、7年間過ごしたということです。В 80 годишната история на Инагаки Сенсей, неговото практикуване, всичко започва с първите 7 години в Хокайдо, където тренира на Хокайдо, това е най-северния японски остров.
その時に大統領劉愛義柔術の武田宗覚先生から学びました。大統領愛義柔術。Там школата се казва Дайторио Айки Джиу-Джитсу и тренира при Такеда сенсей. それから、お先生は、お父さんが病気になりましたものですから、国に帰ることになりました、北海道から。Тъй като обаче бащата на Осенсей се разболява недълго след това, той трябва да се върне в собствената си провинция, в родното си място. その時に電車の中で知り合った人から大本の出口鬼三郎先生のことを聞いてすごい方がいるということでお父さんの病気を治していただくために京都の綾部に立ち寄りました。По пътя си към дома, във влака той среща човек, който му разказва за Омото и за Онисабуро Дегучи сенсей. И той веднага си помисля, това е един страхотен човек, един прекрасен човек и искам да се среща с него, за да може да се излекува и баща ми. И тогава всъщност той се отправя към Аябе, което е в Киото. それで、王先生は早めに立ち寄りまして、その時出口鬼三郎先生はもうお父さんの命はなくなってるということをなくなってるという言葉ではなくてもうお父さんはあれでいいのじゃというふうにおっしゃったそうです。Затова той веднага тръгнал натам към Аябе при Онисабуро Дегучи сенсей, но когато се срещнал с него, той му казал това, че баща ти си отива, не го възприема като това, че си отива, ами че всъщност до тук земният му път е бил достатъчен. Също О сенсей ва Вакаяма кен но живен но умалета токоро ни, о то сан но токоро ни икимашта ра, お父さんはちょうど亡くなっておったそうです。Тогава той се върнал в родното си място и точно по това време всъщност си отива и баща му. それから王先生は出口鬼三郎先生を尊敬して、奥様と一緒に京都の綾部に住まいを移します。Затова от уважението си към Нисабуро Дегучи сенсей, Осенсей взема решението да се премести в Аябе Киото заедно с съпругата си. Сокоде Осенсей ва Дегучи Нисабуро сенсей кара омото но бенкьо сури йоу ни наримас. По това време всъщност започва и обучението на Осенсей при Нисабуро Дегучи. Сощите それから京都の綾部では7年間ずっと出口鬼三郎先生から大本の勉強を教えていただいて当然その時にも合気道を自分大本の信者の方々に教えることになりました。В следващите 7 години, които прекарава в Омото, той се учи в техния път, но също така и преподава айкидо там на поклонниците там в Омото. それで、大本の関係の人たちのご支援で、今度東京に道場を作ることになりました。И с помощта на и с паричната подкрепа на Омото, на школата на Омото, той успява да построи свой доджо, своя зала за тренировки на айкидо в Токио. それから15年間東京で生活をされて、それから私どもが今住んでる岩間に参られました。След това прекарва 15 години в Токио, където живее и преподава айкидо и след тях вече се премества в Илама, където е в момента храмът на айкидо, откъдето идвам аз. Това е омото на кванке де Илама ни прави табакето.
И това също може да се твърди, че идва точно там, заради връзка с, заради връзката си с умото. 1942年の年です. Това е годината 1942 година. それで から来られた 目的は 3つ ありました. Има три причини, три причини, по които той идва в имам. 1つは айкидо ни канкей する камисама о омацури する джинджа о цукуру кото дес. Първата е да създаде храм, който да, да чества божествата на айкидо. 2つ目は буно о ичиньо но сейкатсу то иимаште айкидо то ноугьо де 農業をして生活する. Втората причина е била да води живот обвързан и състоящ се в бойните изкуства и земеделието, т.е. да ги върши заедно в хармония. 3つ目は айкидо を通して青少年の育成をする. А третата е била да започне там на, на младежите там израстването и обучението в Иван. Зато оки нагаре га, о сенсе до нагаре га, сою нагаре дес не. Това е, ако се каже набързо, най-общо пътят, по който изминава о сенсе в своето обучение. А, чето вазори маща, кето Иван Модева 27年間 Забравих само едно, в Илама той прекарва 27 години. Дескара, вале-вале ба айкидо го кансен сасета точи да тоиу фуни прайто умоттери нас. Затова и ние се гордеем с това, че всъщност това е мястото, там е земята, където айкидо е усъвършенствано. Соле де айкидо ва ということ で, о сенсей ва 1 жикан но кейко но нака де иро-иро осиете итадаку ин дес кедо 1 жикан но учи ни 40 фун 45 фун тоиу но га о хагаши де айкидо но кейко ва 15 фун гурай дешта. В тренировките си, които провежда о сенсей, които са били горе-долу по един час, от 40 до 45 минути са били всъщност беседа, разговор за айкидо и всъщност 15 минути само са били реалната тренировка на техниките. Дескара, соно този 12 сай дескара, акаси нанка о сенсей но ханаси ва мускашикте, чинпун камбунде, саппари вакаримасен деста. И аз тогава, когато бях всъщност на 12 години, всичко ми беше много сложно, почти нищо не разбирах от това, което той говори. Тескедо, мими ни докотте нас, не? Но това остана в моето съзнание. Штоцва, айкидо ва хикари йори му хай. Айкидо но ваза ва хикари йори му хай. Първото е, че техниките на айкидо са по-бързи от светлината. Тогава си мислих, че това просто няма как да е възможно. Втората бева варайоши, живен сай йокелеба и тоя кангайгато ва сте насай. Второто беше, че трябва да изхвърлиш мисленето, че само аз трябва да съм добре, само на мен трябва да ми е добре. Соледе, коно 一番目の光よりも早いというのが最近ですけど、大元の勉強をするようになって、あ、これかなというのが少し分かるようになってきました。 Колкото до първото, че техниките са по-бързи от светлината, аз с обучаването си в умото започнах да разбирам тази концепция, защо е така. Солева Сонен. Омой дес не. Сонен. Да, чето дикен сте. Това е съзнанието, мисълта. Сега ще ви покажа. Тарата оки. Защото е много голям. Това е чекара ариваса не. Този човек е много силен. Не.
これ力、力と力でやったら僕は勝てない。Ако я се опитам да отвърна със сила, просто няма как да спечеля срещу него. Десь кедо, боку ва, боку на атам, кангайтен нова, моко ни икитай то мой. Само че аз в съзнанието си мисля, че искам да отида от другата страна. Ому. Мисълта. Коко ва, кангай най. Не мисля захватът там. Кангай най. Не мисля. Боку ва, хоти ни икитай най. Мисля само на това, че искам да отида от другата страна. Само с мисълта си. そしていいですね。そしてこの人は力を入れてグッと上げる。力と力だったら上げられてしまう。ね。ако вложа я с сила, всъщност двете сили ще се сблъскат и влаката ми ще се вдигне нагоре. この僕は力が下に行ってると思うだけ。Моята сила отива надолу. Не, да. Така може да се, така мисля сам. Умоу то, карата га сой ху наримас. И защото само си мисля, тялото ми се движи. Татоеба? Например? Чикара то, чикара да то, буцкар. Двете сили се сблъскват една с друга. Да, но буква, ここを考えない。Само че аз не мисля за захвата там, за тази сила. Коко, коси га, моко ни икитай. Мисля за това, как кръстът ми трябва да се премести от другата страна. Икитай то моттеру даке. Само си го мисля. Чика. Ало, чика. Чикара то чикара да та буцкара. Не? Ако отново приложа сила на двете сили, двете сили ще се сблъскат. Но, Бог ва, омоу даке. Това е само смисълта. Не, хочи икитай то омоу. Мисля си, че искам да отида ето там. Да кара, омоу то,思うということは、もう行動しているのと一緒なんです。そうとは、само со смисълта се предизвиква и действието。ね。そして合気道は争わない。В айкидо няма борба, няма съревнование. ね、例えば。Например. おめえと言ってくる。Когато не? Тръгва да ме удря, аз не тръгва да се бия с него. Не се бия с него. Не? Оме е да ти гърю? Арасована. Не се бия с него. そして айте то но мусубу, кокоро то кокоро о мусубу. Също така е важно и сърцата на двамата души да се свързват. Това е връзката. Мусундара му ханаренай. Когато веднъж се свържи, там не се разединява. Сощите, бажат, яранай. И също така не просто не го забивам в земята. Дакара, мусундара, мичиби и тяге мичиби. Затова веднъж, когато се свържиш с него, ти просто го подвеждаш. Да. だから難しくない。争わないんだ。За това не е трудно, просто не трябва да се съревноваваш, да се биеш. ありがとうね。ですから、大先生は、合気道は、初めから勝ってることを習ってる、習ってる。合気道は初めから勝ってることを習ってる。Затова Айкидо казва, Осенсей казва за Айкидо, че нещо, което се обучаваш в него, което още го имаш в себе си изначално, го развиваш. Също Айкидо на мухтеки ва, Осенсей га йоку говоря цита, Коно йо но нака о, Чижо тенгук кенсет то имаште, Ками но йо то онажи, Нинген га сурун дес. 地上天国建設、王先生は。
концепцията, която всъщност и целта на О-сенсей за айкидо се казва Чиджо Тенкоку Кенсетсу, което означава буквално създаване на рая на земята, т.е. да създадем един свят на земята, който да е като света на, на божествата. О-сенсей на URL Kami というのは宇宙を創造した神様を Kami と言われています。А тези божества, които имам предвид О-сенсей, всъщност всичките вселенски божества. Дескара омото дева банкьо докон という言葉があります. Затова в айкидо има една дума, която се казва банкьо кьоку. Докон. Докон. Дескара и ройро на шукьо га аттемо мото но мото ва хитоцу де. Това означава, че дори да има най-различни религии, всъщност изначалната е само една. Дескара, шукьо га чигаттемо, минзок га чигаттемо, сейджи га чигаттемо, шисо га чигаттемо, зенбу накайоку декиру но га айкидо но кокоро десу не, сейшин десу. Затова и духовността на айкидо всъщност е, че дори да има най-различни религии, политически възгледи и виждания за света, всички могат да са, да са едно, да бъдат приятели. Дескара, この地球上がみんな一つの家族で仲良く生活する。Затова и тук всички на тази земя трябва да живеем заедно, да си помагаме като едно голямо семейство. 大先生のこの動画に麗しきこの雨土の見姿は主の作りし一家なりけりっていう歌があります。あ、うん、няма как да повторя, но това е като мото, което Осенсей повтари, като негови, като напяване, което той повтари. もう少し言いやさい。Сега ще го обясним какво всъщност означава. この美しいこの地球上は神様が作ってくれたものなので、皆さん仲良くね、争わないで生活しましょう。Тази прекрасна земя, която е създал Бог за нас, е създал Бог за нас, затова и ние трябва да, да живеем в хармония и да не се съревноваме, да не се борим помежду си. 私も73歳ですから、もうそろそろあの世に行く準備をしております。Аз, тъй като вече съм на 73 години, се подготвям за, за пътуването си към онзи свят. 出口鬼将郎先生のやっぱり歌に。В тези напявания на鬼将郎出口先生。あの世のことを知らぬほど寂しきものはあらじと思う。Това, което той казва, сега ще го обясним, но да, че ако... Да, той ще го обясним. ですから、この世、この世はあの世に行くための勉強の場だというふうに、出口鬼三郎先生も、海藻上島先生も、教えてくれてます。Затова ми се говори Дегучи сенсей и Морихео Ешиба О сенсей учат, че този свят, в който се намираме, е подготовка за другия свят. И всъщност, когато се обучаваме тук за, за тази подготовка, няма да сме самотни там. Никтай ва хай ни наримас. Дескедо, この魂はあの世に復活します。Плътта може и да става на пепел, но до душата тя се възвисява в онзи свят. ですから、この世で、と修行して勉強したら、ね、人のため、世のために毎日の活動が実践されていると、あの世では同じ僧年の人たちが集まる場所が できているそうです。Затова когато тук се учиш, израстваш и правиш всичко не само
себе си, но за останалите. Така се създава и едно място на този свят, в който се събират точно такива хора. Дескара, мина сан то ано йо демо оай ште таноши сейкатсо китай то мотте имас. Затова и аз искам в онзи свят да се срещам с всички вас и да живея един прекрасен живот. Само таме ни ицмо Уешиба Он сенсей нива канша си нагара, со ще мата Омото но сенсей гата ни му канша си нагара сейкатсо са се итадайте. Затова и аз живея изпълнено с благодарност в ръце, не само към Морихе Йошиба сенсей, но и към всички учители на Омото Кьо. Нанка батомара най ханаши наймаща като. Нанка щитмон нареба. Много стана дълъг разказа ми, но ако имате някакви въпроси, кажете. Аз благодаря за този хубав разказ, който ми разказа Хиранаки сенсей, защото той е много важен като духовно послание, което ние приемаме от Япония, чрез айкидо. Аз съм подготвил един текст, който мисля, че отговаря на това, което ние видяхме преди малко като духовно присъствие, който е показател на всички нас, колко е силна духовността, когато един духовен учител изразява нещо, което е важно за неговата епоха. Това е един кратък цитат на учителят Петър Дунов, който говори в съборните си беседи. През далечната 1927 година той казва така. Евреите разпнаха Христа, до и до днес носят последствията на тази своя постъпка. Японците преследваха посланника на Омото, Унисабуро Дегучи, когато Бог изпрати, но големи нещастия ги сполетяха. Цяла Япония се разтърси от страшни земетресения. Отгоре им казват, няма да вдигате шум против Божиите посланници. Всеки народ, който се опитал да се противопостави на Божиите посланици, не е видял добро. Тези цитати са взети от една от най-знаковите книги на учителя Петър Дънов – Пътят на ученика. Аз се радвам, че още от началото на века има тази духовна връзка между Омото и представителя на айкидо, които днес виждаме между нас. И съм убеден, че този път ще продължава да се развива, защото той е в полза на цялото човечество. Ние приветстваме посланията на Омото и на айкидо чрез вас.
И вярвам, че тя са основа на новата епоха, която се твори сега. А сега бих искал да задам още един въпрос, който е свързан точно с началото. Почва самото движение Айкидо в първите моменти. Знаем ли кога сенсей започва да използва тези сили, за да създаде Айкидо? Въпросът е малко труден. О, сенсей, айкидо е Камисама кара итадайта моно да тою фуни цзне-цзне ошатмашта. О, сенсей винаги е казвал, че айкидо е нещо, което той е получил от божествата. Дескара, живън но тамаши но окуо мицмете, として宇宙のことを思って、そしてそれから竹虫愛機といって部がどんどん生み出されてきたというふうに言われて聞いております。чувал съм, че всъщност и за това той решава да възприеме Вселенското и започва с едно изкуство, което се казва Инусус, което се казва Такемусо Айкидо. ですから、お先生は、はじめのうちは、この技は、この武田宗格先生から習って、それからいろいろ自分で工夫してやられたと思いますけど、そのうち、この合気道の技は神技、神様からいただいた技に変わってきました。そうですね。Затова аз смятам, че всъщност и с още с обучението си при Такеда сенсей той тренира, за първи път започва да тренира своите техники, но всъщност с времето тези техники не са само айкидо, айкидо техники, а всъщност те се превръщат в техники, дарени от Бог. О, сенсей, но дока о химотокимашто, хаджиме но вакай токи но дока ва, 敵という、ね、言葉の動画が結構入ってました。Но в много от разбиранията на Осенсей, в началното му разбиране, влиза думата враг, опонент. 敵我を囲みても、ね、人敵多数、我を囲みて攻めるとも、一人の敵と思いで戦えと。Ако мислим за враг себе си, ще се биеме, ще биеме сам, ще бъдем сами в битката. Сред кара, баннен ва, айкито ва, ай но чикара на мото ни ще, ай ва масмас сакае юкбеш тока. Но айкито това е любов, която се ражда в, всичко и в нас и всъщност се разпрострява по целия свят, за всички същества. 大宇宙、愛機の道は諸人の光となりて明は開かん。大宇宙、愛機の道は皆さんのね、皆、諸人の光を与えて、光となりて明は開かん。この地球上を天国にする。明は開かん。Светлината на Айкидо е всъщност светлината на всички хора по земята и тя отваря вратите към рай. Ирайло таксан дока га аримас, кето О сенсей но кокоро мо данда не сои ни кавате икимашта. Има и още много други такива принципи, но всъщност идеята е, че точно по този начин се е променяло и сърцето и душата на О сенсей. Въпроси, ако има? Кой е тази? Да? Ако искате микрофона? Там трябва да ми кажете глагол, не мога да... Поддържам духа на айкидо.
смо до архивни сейши живо на тенис. А възнамерявате ли да отидете в други градове в България, като например Варна, Люка на духовността?私はブルガリアに来る場合にはクリスト先生の指示で動いてるだけだから動きます。България аз присъствам тук под ръководството на Христо Михайлов сенсей, под неговата подкрепа. Ако говорим за духовност, Варна, разбира се, че е духовно средище също. Но аз мисля, че цяла България е духовно средище. Не бива да дърпаме към един град, към втори, към трети. Случайността, че той присъства тук, е защото Българската библиотека федерация прави семинар с сенсея. И базата е основно ни е тук, семинара национална е тук, но пък във Варна, Световната федерация, юли месец, ето му представители на Варненки, пък ще направи Световната организация, ще направи детски семинар. Така че ние разпределяме където можем, но духовността не можем да кажем, че е в София, Варна, Пловдив, разбирате ли? Ние живеем в Орфеевата зона. Цялата Орфеевата зона е духовност. Енергията на Орфеевата зона, ще ви кажа, ние сме единствената от 13-те зони, които са пъпове на Земята, където има яснота къде завършва зоната. Тя приблизително е от началото на Карпатите, половината част от Сърбия и южната повече, почти цяла Македония, Голфа и Пърфетското езеро, Одрин, преди това Солун, Одрин долу до Бяло море и една трета от Черно море, приблизително на Орфеевата зона е тази големина. В тази големина се раждат изключително духовни неща. Как разбираме, че идва края на тази зона? Как завършва? Батерията Българикус, която дължим киселото мляко и нашето розово масло да трябва съдът, където е бил 100 години, когато напусне тази зона, мутира. Тя е най-старата бактерия в Европа, а може би и на Земята. Започне ли мутация на бактерията, оттам нататък тази енергийна зона приключва. Така че на тази цялата енергийна зона, всички, които живеем, носим отговорността да поддържим духовността. Не случайно тук се ражда Варненската цивилизация. Петър Прос е родил в Варна. Да. Близо. Да. Оттам започва. Ако човек иска да разбере духовността на България, трябва да започне от Варна. Не мисля, защото Петър... Защото аз заявявам в момента послание. Да. И ако искате, както са почили до думите, да тръгнете срещу някои послание, направете го, носите си. Нещо не се разбираме. Не се разбираме. Да, няма да занимаваме хората с това нещо. Не се разбираме. Говорим за различни неща явно. Нали? Продължаваме нататък. Мога ли да попитам... Не, няма нужда от микрофон. Мога ли да попитам дали Айкидо в момента поддържа все още връзка с ОМО-то, дали имат някакви взаимоотношения в момента в Япония? で 毎年4月の29日、愛木神社で、お祭りがあります。Всяка година на 29 април се провежда ежегоден празник на Айки Джинджа, на храма на Айкидо. その時には大本の神官が来まして、大本式でお祭りをやっています。Тогава идват представители от ОМО-то и правим церемонията в стил нали, на ОМО-то, на техните честване. Това бе добре, че все още се поддържа връзката. Ще валяваме го, май аса, ай, お前道場でお参りします。その時は大元の祝詞を使っております。
Също така, всяка сутрин преди започнем тренировки, правим, изричаме молитви, те се наричат се Норито и те всъщност също идват от умото. では43柱の神様をお祭りしております。 В Айки Джинджа честваме 43 божества на Айки. Не съм сигурен дали разбрах правилно за връзка на айкидо с земеделието. Те занимават ли се с земеделие? これはあります。はい。Да, все още съществува. Омото では Шин но ичи ньо то итто ります. Шинкото но ньо ичо ни ще Омото ではやっぱり活動してます. В Омото това също се нарича единение на вярата, на духовното с това с изхранването на земеделие. ですから、大先生は部の部の一如というその大元からのものを取ったんではないかなというふうに私は想像しますけど。за това и аз вярвам, че това, за което говорих и大先生прави, че съчетава земеделието с бойното изкуство, всъщност е дошло изначално там, от техните вярвания. Да разбираме ли, че за да има духовно развитие, трябва да имаме някакво физическо действие и каква е връзката между двете? Особено в айкидо. Айкидо も皆さんも同じだと思うんですけど、体で受けるものは心にも入りますね。心に入るものは体にも出ますね。ですから、体と心はいつも健全でなくちゃいけないと思います。Вярвам, че всички, които тренирате айкидо, го знаете, но това, което се ражда в сърцето, достига и до тялото, и обратно това, което се поема от тялото, достига до сърцето. И затова трябва да ги мислим като едно цяло, да се развиват като едно цяло. Да. Аз съм вече на такава възраст и трябва да се подготвим за другия свят, който е по-хубав от този. А как конкретно става тази подготовка? И то не е ли човек от самото си раждане, не се ли подготвя за тогава и не се ли вземат предвид всичките му действия, боледи или не боледи, осъзнати или неосъзнати, всичко това да се, така да се каже, да се оцени, да се прецени, да се намери мястото на оня свят. これは私はあの世にまだ行ったことないので分かりません。
Ами аз все още не съм ходил до онзи свят и това не мога да кажа със сигурност. Шикаши! Но? Ано, де, Дегучи Онисаборо сенсей га какарета Рейкай моногатари тою фон но нака ни дете мокасу. Но съм чел това, което Онисаборо Дегучи сенсей е написал в една от своите книги, която се казва Рейкай моногатари. Дескара, отаси ва, Итта кото най индескедо, соно Рейкай моногатари но Дегучи Онисаборо сенсей но осие во синжите 毎日生活してます。И за това макар и аз сам да ちょっと待って。で、あの世のことは分かる、行ったことないんで分かりませんけど、出口大西三郎先生が書かれた霊界物語を信じてます。ですから、ね、ですからこの世で毎日の生活をやはりこの人のため、世のために毎日生活、自分で努力するということを心がけてます。Не съм, може да не съм ходил до онзи свят, но вярвам в това, което Онисаборо Дегучи сенсей казва в своето произведение и живея според него, живея за този свят, за хората на него и това тъя в сърцето си да живея по този начин. ですから、王先生がよく言われたこの我よしというのをなくすということに努めていますね。自分さえ良ければ、自分の家族さえ良ければ、自分の国さえ良ければ、自分の宗教さえ良ければ、ね、あとはどうでもいいという心を捨てるというのに心がけています。И освен това също, което Осен се е казвал, това, което да мислиш, че само е важно само ти да си добре, не е важно. Аз да живея така, че не мисля по начин, който нали, само аз да съм добре, моето семейство е добре, или моята страна, или моята религия. Трябва да изхвърлим този начин на мислене. Днес като аз имам никтай обокте си мате оримасу, но де, 100% はいませんね。ですから、間違いは必ずしますので、必ずその時、一日に夕方は必ず反省するようにしています。Но все пак и аз притежавам това физическо тяло, аз съм човек, затова не мога на 100% да живея спрямо тези принципи и винаги, когато осъзнавам, че съм, че съм ги, че съм ги, че съм кривнал от тях, така да се кажа, обмислям вечер, същата вечер, обмислям своето действие, своята постъпка. Аз искам да прочита нещо, което днес ми изпратиха нашите приятели, което е свързано с това, когато Христо Сърсей, Христо Михайло постави тази плочка, на плочка, която е свързана с камбаната. Там Марихео Ишива Сърсей беше казал, аз съм Селената. Това е камбаната е написана. Камбаната е написана. Сега ще ви прочета едно мото, което е дадено от самият Онисаборо Дегучи, което показва до нас за България наши ученици, които са били в ОМО-то преди близо 100 години. Това е 1920 година. Събор Дегучи казва така: Бог е дух, съдържащ в цялата Вселена, дори и в най-малката й част, и човекът е управител на света. След което той дава 4 принципа. Първият принцип е очистване на душата и тялото. Хармониране на всички съсловия. Как е записано?
Третият е оптимизъм, да се уповаваме само на Божията наредба. И четвъртият е прогрес, да подобрим обществото. Искам да попитаме на Гаки Сенсей дали тези принципи по същия начин влизат в айкидо като темели в учение. Да, точно така и в айкидо това са важни принципи. Да, вярно е, че Такемо Сайто като концепция се е родено и е породено от Осенсей, но след това Сайто Сенсей, който има от Сенсей, го разшифрова, така да се каже, в това, че бойните изкуства са изкуства, които се радят и развиват постоянно и до вечност. И затова аз може и да не мога да представя най-точно тази концепция на Такемо Сайто, защото съм повлиян от друго разшифроване. Но мисля да продължавам да се уча и да го изследвам това. お褒めの言葉をいただきたいというのは私の
Моето желание е това, което, за което винаги съм си мечтала, когато отида на този свят да се срещна с О-сенсей и той да ми каже много добре се справи, много добра работа свърши. ですから、いくら頭で考えててもダメだと思いますね。Но колкото и да си го мисля в съзнанието си, може би няма да точно така да се случи. いくら本を読んでもダメですね。Колкото и да четеш книги, пак не е нещо, което ще го накара да се случи. 毎日行いをしない。Трябва всеки ден. 行動をしない。Трябва всеки ден да извършваш, да действаш, да правиш действия. そして必ず寝る前に反省することは反省する。И винаги преди да си легнеш вечер да размишляваш над себе си, над постъпките си. その毎日の繰り返しだと私は思ってます。А това трябва да е едно постоянно повтарящо се действие, постоянно повтарящо се нещо за всеки ден. Юраши ли са? Така, това е резко да ви като послание.先生に質問ですね。やはりですね、技と心の関係をもうちょっと詳しく教えていただきたい。Ще искам да ми обясни, да ми обясни по-подробно връзката между техниките и сърцето и душата. オー先生のこのデモンストレーション見られたことありますか？ビジュアルリストデモンストラーションのオー先生。僕も実際に見ました。道場で。あ、そう、ビジュアルなじみを道場と。上わかりますね、上。上とは дългата туяшка, която се използва в екип。上をこう持つんですね。こう長く。Държи се по този начин и това е дължината. По метър и 20? Метър и 28. Метър и 28 см. こっちから3人ぐらいで押させるんですね。И тук от другата страна на Джо притискат трима души. そしたら大概こうなりますよね。И естествено. こうするんですから。И натискат по този начин към другата страна. この時の心の持ち方、お先生のがどこにあるのか、それはやはり教えちょっと教えていただきたいね。今二つも人まあこの一人ぐらいだとなんとかできるけど、二人三人はちょっと難しい。だから僕はまだまだ修行が足りないというふうに思っていつもおりますね。
И тогава бих искала да го попитам къде всъщност се намира неговото сърце в този момент, защото да, лесно е, когато един човек натиска, когато се бориш срещу един човек, когато станат двама, трима, всъщност става много трудно. С това си мисля, че и аз трябва да продължа да се развивам и да продължа да тренирам. Прекара мата вода, бенкиоч мас. Имам още много да учим. Уважаеми дами и господа, уважаеми сенсеи, много благодарим за тази среща. Вярвам, че всеки един от вас прояви някаква любознателност, която беше на края на днес в този разказ, който е толкова наистина истински и който носи светлината за душата на всеки един от нас. Учителят Петър Дунов казва, че когато се посее семенцето, то ще расте. И ни препоръчва ние винаги да започнем с най-малките величини, за да могат те да прорастат. Затова аз днес искам да подаря най-малката книжка на издателство Бяло Грозде с мисли на учителя. Е, на как се седи, заповядайте. За да може тя да порасне. Ще го помоля да се отвори една мисъл, която вие ще преведете, за да разберем какво ще бъде посланието за бъдеще. Благодаря. Всяко желание, всеки свой днеш на своето място, намерете в неговото място. На финала ще покажа на всички хора нещо, което Влади е направил. Това е роза и е направена с методите на оригами. Оригами е японско бойно изкуство, което не знае, сгъва се хартия по определен начин и се създават едни уникални, красиви произведения, невероятна естетика. За мен символа на розата е много важен за хората, които се занимават. По знака на розата стават много сериозни неща. А ако някой има най-качествената роза на земята, това са българите. И ние сме наследници на нашите деди, които градят знанието под знака на розата. Сега, това също така е друго послание, защото това е японско бойно изкуство. А пък е направено от българи. Нали? И по този начин става едно смесване, както България дава духовност на Япония, Япония дава духовност на България. И това трябва да ви кажа нещо хилядолетно. Знаете, някои от вас знаят, това се занимавам с изследването на най-древната цивилизация Варна. Варненски Никофо, съжалявам, че човека се замина, но аз съм носител на наградата Варна и съм единствения гражданин, който не е варненец, с Христос Монен Валът, имаме наградата Варна. В принцип, тя се дава само на варненци. Това говори, че и самите варненци, между тях има много широко скроени хора, които ценят духовността по принцип. Защо казвам тази цивилизация? Защото още тогава, когато е открито това съкровище и тази цивилизация, изследвайки с професор Камуро, голям археолог на Токийския университет, може би най-големият археолог, той е починал, нека му памет.
вечна му памет на него, нали? Ние изследвахме и Джомон културата, която се намира на територията на Япония. Двете култури са абсолютно паралелни в едно хилядолетие. И ние намерихме методика, изработване, начин на стил, технология, стилизация, абсолютно идентична между двете култури. Между българската и японската. В тези хилядолетия, когато не е имало чартърен полет. Сенсея притежава книгата на нашето изследване. Тук много от вас също я притежават и са запознати, докато са екидо обществото основно. Но там имаме два свещени предмета. Два свещени предмета. И двата свещени предмета са с едни ръвца, които показват четирите посоки на света. И двата свещени предмета са като вази, но те не са вази, защото нямат дъна. Така са произведени. Тоест в тях не можеш да сипиш нищо. И двата свещени предмета имат една стилизация, една форма, все едно са правени от един майстор. Окрасата им е създадена по технология, която е абсолютно идентична. Така че между нашите два народа те първо предстои колко е древна духовността, която ни е свързвала. Ние ставаме само началото, нашите ученици, те трябва да предадат на следващите ученици. Това да се изследва и да се разбере познанието в края на краищата, откъде идва. Много, много благодаря на Влади, че предостави своите произведения. Сега ще има две рози. Едната ще остане в България, в Лялото братство. Другата роза ще отлети от България за Япония, независимо от това, че е японска култура, и ще му дадем розово масло, наше неща, нали?